Чаша, водата пред мене, отидята плаче, със канали слази, чувствата вият, неистови вопли, умирам от чаша, водата отровна е. We'll be right back.
това е лукс. Thank you.
Yeah.
човешко тяло. Права. Отвистие. Дезинформация. Вмешателство. Помощи. Маски. Прочистване. Наростите. На помощта на ОНЕ, Европейската общност и всички други човеколюбиви организации. Нима гладуващите в Африка по света могат да бъдат спасени? Или всичко това е као почетно на обществото? Као равнозначена на чиста съвест и добри намерения? Не. Просто маска. Посади семената в сърцето си, там те ще пораснат, ще кълнат и раждат плодове. На смирението страхът.
приятел, аз съм. Не искам много от теб. Любовта ти, душата, страхът ти. Ще ме почувства сърцето си. Аз съм Бога, аз съм нищото. Аз съм тук и мене ме няма. Аз съм всевластен. Не вярваш? Опитай. Можете си. Можете си. Wow.
Моите сгради трябва да бъдат разрушени. Те са построени върху стари основи. Потъват. А това е фалшива фасада с измили гради. Ще се срутят. Трябва да стринем всичко до основи. И тогава да започнем да строим новите хора.